И здравейте, приятели! Първо почваме. Извините, че прекъснах клипа за малко. Имахме успешна работа. Така, пак почваме на тази писта и си пускаме песен за играта. Някаква подобна. Ох, пак ли този завой? Много е гаден. И пак го минаваме. Фейл. Ако ме завива, това е от програмата. Вау, карам се. Воу. Айде, тук се забих като. Я газ. Оля, колко много не оставиш да се люби. Ох, че ме заби, хора, извинете. Тук е трудният участък да започва сега. Иначе няма завод, който да не се блъсне. То след не се влизам. Не се блъсна. Нямаш фейл. Няма и да има. Добра, смахна времето, добра. Майк. Един участък, хора. Ох, ще започвате ми си купувайте. Този мап, много гаден. Накрая гледайте. Не съм добър, да, ама пак и не е добрия някакво гледайте. Абе, става пистата е си. О, тук спринт. Лиули. Само тук се дига. Мационен дрифт. О, на рейс, ако знаете колко е бърза. Няма тиснение. Уоу. Не мога да завия, защото толкова много подскачам. Вау. Минах напряко, хора. Няма да има фейл. Баничко да. Газ дупка, мадафака, докато паднат колелата на бракмата, мадафака. И това е за днеска, хора. Абонирайте се, харесайте, споделете, който искате правите, ама без просто, споделете, харесайте и се абонирайте за мен, Гого 2004. Чао.